I'd like to begin by giving 5 ways that Jesus modeled developing leaders. Искам да спомена 5 начина, по които Исус изграждаше лидери. How many of you would agree with me Колко от вас ще се съгласят с мен, that if you're going to develop leaders, че ако ще развивате лидери, that Jesus is the best model to follow? Исус е най-добрият модел, който можем да следваме. Because he developed leaders. Защото той прави точно това, изгражда лидери. And I would think that he was pretty successful. И мисля, че беше доста успешен. The gospel has continued for over 2,000 years. Неговото слово, Евангелието, продължава и до днес, 2000 години по-късно. And the reason for that И причината за това is, number one, he developed leaders номер 1, той разви лидери, who would continue what he started, които продължиха неговото дело, това, което той започна. which is really very important Което наистина е много важно for you and I to think that way. За нас да мислим по този начин. That we will find leaders that will do what we're doing. Че ние ще за нас да намерим лидери, които да правят това, което ние правим. So I'm going to give you 5 ways. Така че аз ще ви дам 5 начина. And if you're writing down notes, you can write these down. И ако си правите записки, може да си запишете тези. And if not, I think it'll be on the video there. Ако не, мисля, че се записват. The first thing that I see that Jesus did Първото нещо, което виждам, че Исус направи, in developing leaders когато изграждаше лидери, is that he personally asked them to lead. че той лично ги To be a leader. той лично ги помоли те да бъдат лидери. Now, Jesus talked to a lot of people. Исус говори на много хора. He invited everyone to follow him. Той покани всички да го следват. But developing leaders, Но изграждането на лидери, he personally went to them and said, "Follow me." той отиде до тях лично и каза, следвай ги. You can read about this in Matthew chapter 10. В Матей 10 глава можем да прочетем това. And he names the 12 disciples that he asked to follow him. И той изброява 12-те апостола, които той ученика, които той покани да го следват. So the first suggestion I would make Така че първото нещо, което искам да кажа, if you are trying to find a leader, is be willing to ask them to follow you. Ако искате да намерите лидери, трябва да сте готови да ги поканите, да ги помолите да ви следват. And when you ask someone, be very specific. И когато говорите с някой, бъдете много конкретни. Don't be general when you talk with them. Не говорете така много общо. Sometimes we say to people, Понякога казваме на хората, well, if you'd like to follow me, you can do that. ако искаш да ме следваш, можеш да направиш това. And you'll get a lot of people who will respond. И много хора ще откликнат на това. But if you're looking for an individual, Но ако търсиш определени хора, go to them personally отидете при тях лично and say to them, и им кажете, will you be a leader and follow me? ще бъдеш ли лидер и да ме следваш? I see something in your life Виждам нещо в живота ти, that I want to work with. с което искам да работя. Will you be a leader with me? Ще бъдеш ли лидер с мен? Number 2 Номер 2. is once that person has responded, Когато този човек откликне, then you need to equip them. тогава ти трябва да ги екипираш. You need to help them see your vision. Да им помогнеш да видят видението ти. Don't ask someone to follow you and then just leave them on their own. Не канете някой просто да ви следва и след това да го оставите да се оправя сам. Share your vision with them. Споделете видението си с тях. Help develop their skills. Помогнете им да развиват способностите си. Equip them to lead with you. Екипирайте ги да водят с вас. Jesus did this with the 12 disciples. Исус направи това с 12-те апостола. He personally invited them to follow him. Той лично ги покани да го следват. And then he gave them instruction. И той им даде инструкции, учения. He said, don't go everywhere. Той казва, не ходете навсякъде.
but go to the lost sheep of the house of Israel. Да отидете при изгубените овце на Израел. And when you go to them, И когато отидете при тях, make this announcement. направете това съобщение. The kingdom of heaven has come near. Божието царство наближава. See, what he did with those that he invited to follow him Това, което той направи с тези, които покани да го следват, is he equipped them and gave them part of his vision. е, че той ги екипира, той им даде това, което имаха нужда да водят. He helped them understand what he was about. Той им помогна да разберат какво е неговото видение. And then when he told them to go, И когато им каза да отидат, he told them what to do. той им каза какво да правят. He said, heal the sick, Той каза, изцелете болните, raise the dead, възкресете мъртвите, cast out devils, изгонете демони, go and take the kingdom where you are, занесете Божието царство, където отивате. and let people know that the kingdom is near. И нека хората да разберат, че Божието царство е близо. So he personally asked them to lead, number one. Така че той лично ги покани да водят. Number two, he equipped them, gave them vision. Номер 2, той ги екипира, даде видение. He helped them understand what the vision was about. Помогна им да разберат какво е видението. And then number three, И номер 3, he gave them opportunity. той им даде възможност. He didn't just tell them about things. Той не просто да им каже за какво да правят. He told them, Той им каза, and then he said, now you do it. и след това им каза, сега вие го правете. And then after they did it, И след като те го направиха, they went out and they tried what Jesus told them to do. те отидоха, опитаха това, което Исус им каза да правят. The fourth thing he did Четвъртото нещо, което направи той, is he brought them all back together той ги събра отново and he said, how did it go? и каза, какво стана? He coached them. Той ги Discipled them. той He asked for their feedback. той искаше да разбере какво е станало, дали са успели. He was personally trying to find out how did they do. Той лично се опита да разбере как са се справили, какво са направили. He didn't just send them on their way and ignore them. Той не ги изпрати просто и да забрави за тях. He brought them back together Той ги събра отново and said, let's talk about it. и каза, нека да си поговорим, да видим какво е станало. How did it go? Как мина? What did you discover? Какво открихте? What worked? What didn't work? Какво вършеше работа, кое работеше, кое не работеше? See, that's the way Jesus was developing his leaders. Това е начинът, по който Исус изграждаше лидери. So number one, he personally asked them to lead. Така че номер 1, той лично ги покани да го следват. Number two, he equipped them and gave them vision. Номер 2, той ги екипира и даде видение. And then number three, he gave them opportunity to do it. И номер 3, той им даде възможност да направят това, което са учили. And then number four, he said, let's talk about what you've done. И номер 4, той говори с тях за това, което са правили, как са се справили. And once they learned lessons from their experience, И когато те научиха урока си от преживяванията, and they were developing, и те се развиваха, he said, now you go out and celebrate what you're doing. и той казва, сега отидете и празнувайте това, което правите. You go find some leaders. Отидете и вие намерете лидери. You bring them along. Вие ги вземете пред себе си. You do to them what I've done to you. Направете за тях това, което аз направих за вас. And so the cycle continued. И така този кръг, този цикъл продължава. One of the things I think that Jesus did, Едно от нещата, които мисля, че Исус направи, we often wonder when he went away to pray by himself, често се чудим, когато той отиваше да се моли сам. we wonder what did he pray about? Ние се чудим за какво се моли той. And I wonder if he didn't pray about who will be a good leader. И аз се чудя дали той не се моли за това Бог да му открие кои са добри лидери, кои биха били. I wonder if Jesus didn't ask the Father, Чудя се дали Исус не пита Отец, who are some good leaders that I can work with? кои са добри лидери, с които мога да работя аз. I think that's a wise thing for you and I as pastors. Мисля, че за вас и за мен като пастори това е много мъдро нещо. Say, Lord, help me see the leaders.
Да помолим Бог, Той да ни покаже лидерите. Help me identify who they are. Помогни ми, Господи, да разбера кои са лидерите. And then when I know who they are, И тогава, след като аз знам кои са те, I go ask them аз отивам и ги каня to be a leader with me. да бъдат лидери с мен. And then I go through the steps in the cycle with them. И след това аз минавам през тези стъпки и този цикъл с тях. So, in a very practical way, Така че по много практичен начин, when I go ask someone to be a leader, когато аз отида и поканя някой да бъде лидер, I don't want to be a secret agent. аз не искам да бъда таен агент. I want to declare what my intention is. Аз искам да съобщя открито, да кажа какво е намерението ми. I want you to follow me and become a leader to do this. Искам ти да ме следваш и да бъдеш лидер, да правиш еди какво си. So we don't sneak up on them. Така че да не се покрадваме за тях. We don't surprise them. Не ги изненадваме. We declare upfront what we're asking them to do. Ние се казваме направо, открито какво искаме от тях да правят. Then I want to give them a big picture of what the process is going to look like. След това искам обикновено да давам някаква представа за това какъв е процесът, през който трябва да минат. I want them to know that I'm going to work closely with them. Искам да знаят, че аз ще работя лично с тях. That they can ask me anything. Те могат да ме питат каквото и да е. See, when I talk with them, that's where we learn together. Когато говоря с тях, така ние се учим един от друг. I want to consistently meet with them. Искам постоянно да се срещам с тях. Don't ask someone to be a leader Не искайте от някой да бъде лидер and then never meet with them. и след това никога да не се срещнете с него. You need to spend time with your leaders. Вие трябва да прекарвате време с вашите лидери. Number one, they know you're committed to them. Номер едно, те да знаят, че вие сте посветени на тях. They believe in you if you believe in them. Те вярват във вас, ако вие вярвате в тях. And then when you're together with them, И така, ако вие сте заедно с тях, watch for those teachable moments. наблюдавайте да забелязвате тези моменти, когато може да ги научите на нещо. Watch for what they do very well. Наблюдавайте какво правят добре. And then celebrate that with them. И празнувайте това с тях. And then when you see things that they're doing that are not so good, И когато видите неща, които те правят, които не са толкова добре, talk about them. говорете за това. Help them understand. Помогнете им да разберат. Failure is not a bad thing. Провалът не е нещо лошо. Failure is an opportunity. Провалът е възможност. See, I think sometimes we think failure is bad. Понякога си мислим, че провалът е нещо много лошо. I believe failure is good. Но аз вярвам, че провалът е добро нещо. Because when I fail, Защото когато се проваля, I discover what I can do better that makes it right. аз установявам какво мога да провиня, как да го направя по-добре следващия път. And there's nobody among us who is perfect. И няма никой сред нас, които да са идеални. So I don't get upset when my leaders fail. Така че аз не се притеснявам, когато не се разправям, когато моите лидери се провалят. I use that as a teaching moment. Аз използвам това да ги науча на нещо. Help them understand what they did, why they did it, how to do it differently. Да им помагам им да разберат какво са направили, как са го направили, какво могат да направят различно. You remember the time when Jesus with his disciples, Спомните ли се времето, когато Исус беше с учениците си? they had tried to cast a demon out of someone, И те се опитваха да изгонят демон от някого, but they failed. но те се провалиха. And then Jesus came to the scene. И тогава Исус дойде, He cast the devil out. той изгони демона And then he taught his disciples. и след това той получаваше учениците си. He didn't reprimand them. Той не им се скара. He didn't say, you bunch of losers. Не им каза, вие загбеняци. He said, this kind comes out by prayer and fasting. Той каза, този вид излиза чрез молитва и пост. See, you need to learn that sometimes it's different than the way you did it before. Трябва да се научите, че понякога нещата стават по-различно, както сте свикнали да го правите. So watch for those teaching moments. Така че старайте се да забелязвате тези моменти, когато са подходящи за получение.
So not only should we meet consistently, Така че не само трябва да се срещаме често, one of the best ways to teach them но един от най-добрите начини да ги научим is to share what you are learning. е да споделите това, което вие научавате. See, if they see you as a student and a learner, Ако те виждат вас, че вие продължавате да се учите, that encourages them that they can learn also. това ги насърчава, че те също могат да научат. That as a teacher, you're really a learner. Че като учител, вие всъщност сте ученик. Share with them what's happening in your life. Споделете с тях какво се случва в живота ми. Help them see where you've made a mistake. Помогнете им да видят къде вие сте правили грешки. And then how you corrected that И как mistake. сте поправили тази грешка. What you learned in that experience. Какво сте научили чрез това преживяване. So you're exchanging your life with theirs. Така че вие споделяте живота си с тях. And then most importantly, И най-важното, take them along with you. водете ги със себе си. When you go do something, let them go with you. Когато отивате да правите нещо, вземете ги с вас. Don't just tell them go do it. Не казвайте, отивайте да го правете, Bring them along. но ги вземете с вас. Go to the park with them. Отидете в парка с тях. Let them join you. Нека да ви придружават. And then they observe you. И те наблюдават вас. And they learn from what you're doing. И те научават чрез тези наблюдения. That's the model that Jesus gives us Това е моделът, който Исус ни дава. in how to raise up new leaders. Как да изграждаме нови лидери. Now, I could talk all day about this, Аз мога да говоря цял ден за това. but this is supposed to be question and answer. Но това, понеже въпрос и отговор сесия. So let me say this first of all, Така че нека да ви кажа това на първо място. before you ask any questions. Преди да ми задавате въпроси. If I don't know the answer, I will say I don't know. Ако не знам отговора, аз ще се кажа, че не знам. So that means I'm not obligated to answer any question you ask. Така че аз не съм задължен да отговоря на всеки въпрос, който ми зададете. There are some things I have to tell you I do not know. Има неща, които трябва да се призная, че не знам. And if I don't know, I'll tell you. И ако не знам, аз ще ви кажа. If I have an idea, I'll say, well, this is my idea. Ако имам някаква представа, някаква идея, ще ви кажа, че имам. Or if I have a direct answer, I'll give you a direct answer. И ако имам сигурен отговор, ще ви дам сигурен директен отговор. Agreed? Съгласни ли сте? Okay. Who has the first question? Готови ли сте?